Отново фрапантно изказване от Радостин Василев. Не знам защо ги прави тези неща, но едно към едно повтаря Костадин Костадинов. Вижте неговото изказване. Днес отново Величие дойдоха в Народното събрание, само за да се регистрират за заплати. Часът е 10:20, тях вече ги няма цялата им парламентарна група, а текат дебати в парламента, кворума е свален заради тях, ще идват само за заплати и няма никой меч в цялост в парламента, затова сте ни изпратили тук, но ето местата на Величие са изцяло празни. Това е истинското отношение на Величие към работата, за която са изпратени в Народно събрание. Всичко останало е измама. И виждате, че той човек си противоречи. От една страна каза, че Величие сме влезли, регистрирали сме се, изчакахме и 3 пъти проверка на кворум да минат, за да може да вдигнем кворума. После казва, че ние сме намаляли кворума при положение, че ние сме се регистрирали да го увеличим, а меч в действителност не се регистрираха и така Народното събрание работи при по-малък кворум. Не знам защо тези хора лъжат така елементарно, но определено това не е добре за техните избиратели. Подценява ги.